вярваме с ним и Бог с неговите приятели. На този ден сегата за върви, приятели празнувайте за дар и пийте много радост и мечти, а бъдето приеме и за награда, така че това щастие и късмет и през следващите 50. На тяло дим и Бог с неговите приятели. Моля се, свети! И така, сега искам да кажа на всички влюбени, на всички двойки, на всички бъдещи влюбени или минало влюбени, да поканят една дама на танц, защото пускам ето това. Специално право, това послание на юбиляра.